футболистите на Левски ЦСКА Владимир Гаджев и Пламен Крачунов получиха наградата за играчи на месец март в анкета на Преско България. Двамата събраха равен брой гласове по 6 от спортните редакции, които се включиха в гласуването и така си поделиха първото място. Гаджев и Кръчунов станаха играчи съответно на 26 и 27-я кръг в А-футболната ни група. Футболистите на Ботев Пловдив и Лудогорец Дуре и Марселино взеха второто място с по 5 гласа. Неманя Мелисавлевич от ЦСКА остана трети с 3.